И пак един пример от моето детство, когато бяхме малки деца. Нали ви казвам, моите родители навсякъде ме слагат да тренирам, да свира, да пея в хор, да гребане съм тренирал, гребане няколко месеца, плуваници, леки атлетики. Ами няма да ви кажам какво, то не беше от спорт. И слава на Бога, обаче това се оказа своето благословение в последствие. Детето не иска в началото, обаче после е заползва на много други. Ти служиш за благословение на другите. И когато тренираме плуване там, на басейна Баня Мадара в София, ако го знаете, басейн е дълбок 2,50. Ние сме малки деца, такива ниски. И треньорката държи един прът с дебелина, някъде такава дебелина прът дълъг, 2 метра прът, държи с него като овчарка покрай басейна и строила ни, ние с едни плувни шапки, се представете, с бански, без пояс и без нищо. Скачайте в басейн. И ние, как ще скачаме? Ние не знаем да плуваме, още малко. Скачайте веднага, и пръта, и ние всички скачаме по стълбичката там и всички се хващаме за имени перила, знаете, където прелива водата и се държат там преливници. И всички знаем. И тя почва, айде шляпане с крака, учени. Хубаво, ние шляпаме всичко нормално. Някой му падне шапката, защото задължително с шапка, както сега с маски. Ние вчера бяхме на кънки, само да не ги глътнахме тия маски, защото там се движиш, трябва да дишаш. Ужас, нали, но задължително. И сега в един момент няколко тренировки минаха така. И ние се радваме, то ни хареса. Научихме се да не ни е страх и се държиме само. И един ден тя пристига тази и тя седи отвънка, басейн, който сте виждали, тя седи отвънка с един кол и не вижда, всички сме се хванали така. И тя вика, сега, понеже нали ще се тренираме, сега всички се пускате от държанката. И ние, ама как си се? Пускате се моментално. И ние се пускаме с едната ръка, хитруваме, ама леко се държиме, нали? Уж, обаче тя върви с кола и който види, че се държи, бам, по ръцете. И ти щеш не също, тя те наблюдава 20 деца. И всичките ги наблъска. И някои взеха да се дават, взеха да пищат, викат. И в момента, в който тя ги наблюдаваше, защото тя е треньорка и тя знае какво да прави, това не е първия учебен час на деца, като леко почва да потъват, и тя веднага подава кола и детето се фане за кола, айде, хвани се малко, почини, айде след това пак бута ръцете. Тоест в състояние на несигурност, това, което искам да ти кажа. Но това нещо ни научи никога повече да не се държим. И така, това беше за днеска, брати и сестри.